Добър ден! Казвам се Александър Александров, пациент на дентална клиника M3 Dent. Днеска току-що ми поставиха горна и долна протеза, която в момента я чувствам идеално, пасва от всякъде, благодарение на екипа на болницата, на доктор Медарова, която взе мерките перфектно и дано да продължават все така точно да работят.